Здравейте, уважаеми зрители на моя канал! Правим втори епизод от поредицата Аз срещу вас. Поръчал съм ви такива три фарелки. Само три, защото нямам пари. И е, ми взеха парите да си купувам пакетчета, макетчета, знаете за какво става въпрос. И ще ви подарат три фарелки по случай 3000 абоната. Сега играеме тука срещу един много силен играч, който ме би в неговия канал с 5 на 2 ме би, момчето ме срази, ме направо ме разби. И ще остава неговия канал долу, долу в описанието, да се абонирате и така нататък, защото играе. И трябва да подходиме сериозно, защото ми би с 5 на 2, признавам си, с 5 на 2 ме би, с 5 на 2 ме би това младеж, ме съсипа от бой и сега... Какво да направя аз? Трябва да се стегна. Иначе, край с мене. Край с моята кариера. Ето го, ето го състава на нашия приятел. Никак не е лош състав. Антони Марсел, миналия мач ме мачи. Ама направо ме прави, прах ме прави. Пастет. Айде сега. Трябва му играме сериозно, играем много. Не знам на колко години е пичагата, по-малък е. Ама... Годините не играят тук никаква роля. Защото момчето цъка на поразия. И затова трябва малко по-сериозно отношение. Пропуск на нашите в 12-та минута на срещата, драги зрители на моя канал. Грешка пак, Антони Марсиал, моя кошмар. Това е моя кошмар тази вечер, уважаеми зрители. Не мога да играя срещу Антони Марсиал. Много ми е бърз. Мен са ми бавни реакциите. Тук може да върнем един гол, обаче пропускаме. Много добра игра на нашия опонент. Трудно е, трудно е. Трудно е, трудно е, но ние ще играем доколкото ни позволяват силите. Каква грешка? Защо пуснах така тази топка, бе? Трябваше ме накаже да ми дойде ръкава. Какъв е тоя пропуск, бе? Нормален ли съм, бе? Леле, майко! Миналия матч изпуснах такива. Абе, бегай, бе, брат! Аз съм ебати идиота. Как така ще изпусна, бе? Просто не знам. Съвсем лекичко му натискам. Изравняваме, обаче това не ме радва. Пропуска си беше много сериозен. Миналия матч пичаме би 5 на 2, имах 18 удара, 10 точни, 2 гола, бац. Той си ги вкарваше, момчета. Е, сега пак може да си я вкара. А, и той пропусна. А, биде ли какво е са? Не е хубаво. Съвсем лекичко, а кофаш и я вкарваш. Съвсем лекичко. Браво на нашите, няма що, след дъжд качулка, брат. Ние се мъчиме, мъчиме като грешни дяволи. Много играе нашия опонент, да се абонирате за канала му. Два на два. Сори, Майкъл. Толкова мога. Толкова играя. Абе, стига да е, Владиславе, тапанар мръсен, фанатик, тъп, грозен фанатик, глупав. Защо го правиш това, ще те убия, бе? Защо бъркаш толкова много пасовете? Момчетата играят много, наказват всяка грешка. А ти си идиот. И това е дуспа за нашите.
Какъв драматичен развой на тази среща, драги зрители на моя канал! Но ще е драматичен, ако сега вкараме, а не изпуснеме 3 на 3. Добре, браво на вратарчето! И отново грешка, отново глупавите грешки, които правя постоянно, защото избързвам с пасовете. Антуан Гризман. 4 на 3. Засада, засада. Какво да направя? Край с нас, леле майко. 90-та минута. За малко да ни накажат, за малко да ни се случи най-лошото. Много е добър и се измъкваме на косъм сега. Не можахме да направим контратака и резултатът е 3 на 3. Продължения. Кой да пуснеме, какво да направиме, малко да съживиме тия мъртъвци. Едър банега нещо, не ме кефиш, брат. Отия си. Бас си измъчен от обрат. Много измъчен гол. Много измъчен матч. Много измъчен гол. Всичко е много измъчено. Опонентът играе много. Грешка отново. Грешка отново. Много сериозна. Ако я върне, вкарва. Не, сами ще си я вкараме. Естествено, брат. Бодни си я сам, чиста работа. Тубе го пак такъв. Ох, как се удари. Пропуск, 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 пропуск в 116-та минута на срещата. Какъв драматичен матч. Трябва да го ритам, няма как иначе. Ще видим и дуспи, такова прескрив макарон. Трябва да се ритаме. О, не! Добре. Ритай надалече, че стана страшно. Марко Асенсио. И пропуск в 120-та минута. Ъгов удар. Пропуск. Дуспи. Това е положението. Дуспи. Да видим сега кой ще покаже по-сериозни нерви. Пропуск. Първо. Ще умра. Е така се бие дуспи. Е, покажи го. Антони Марсиал ги бие. Абе, чакай, бе, много леко го натиснах. А, карах. И пропуски за нашия опонент. Антуан Гризман с топката. Антуан Гризман, добре би тази дуспа, хладнокръвно изпълнение. Ериксен сега за нашия опонент. И той вкарва гол. Тони Крос! Тони Крос! Какъв гол! Какво изпълнение на Тони Крос! Деле Али! Къде се фърлям като риба на сухо? Не знам. Лука Модрич! Та стрелка за какво ми е, бе? Всеки път като излезе ми не мога да вкарам.
И сега сме на коса му това да загубиме срещата! Губиме срещата! Губиме срещата! И признаваме си, нашия опонент играе. Губиме, загуба. Това е положението. Взимаме някакви марки, да много пари взехме. Ето, добре игра. Добре игра. Всъщност, това е. Аз съм капут. Да се абонирате в канала му, приятели. Нека бъдем по-сериозни, поне за малко, защото наистина играе. Аз наистина не играя. Това е от мен. Ако епизода ви хареса, дайте лайк, абонирайте се, цъкайте камбанката, ми гледате загуби, глупости, всичко, да ми се смеете на простите. И това е. Аре бе, си играеш!